Вие сте с предаването Бизнес Старт. Продължаваме с тема в студиото. Правителството одобри нов закон за насърчаване на научните изследвания и иновациите. Той регламентира ролята на всяка от институциите, участващи в процеса на създаване, провеждане и оценка на държавната политика в областта на научно-изследователската и иновационната дейност. Чрез него ще се уреждат и начините за финансово насърчаване на научните изследвания и иновациите. Повече по темата сега разговаряме с доцент Иван Станков, заместник-председател на Асоциацията на младите учени, и доктор Кристина Николова, експерт към Стратегическия съвет на Асоциацията на младите учени. Здравейте! Здравейте! Изключително приятно ми е, че сте наши гости днес и ще имаме възможност да коментираме тази тема. В Комисията по образование вече е протекло обсъждането на този закон. Разкажете ни малко повече как протече то. Точно така. Вчера се състоя общественото обсъждане в Комисията по образование. Имаше така доклади и декларации от различните членове на комисията, на групата, която създаваше закона, едните от които бяхме ние, Асоциация на младите учени. Интересни така забележки имаше и основно забележките бяха от гледна точка на това, че се обособяват два отделни фонда, фонд научни изследвания и Национален иновационен фонд, като фонд научни изследвания е главно за по-базови изследвания, по-научни изследвания, докато приложни, фундаменталните научни изследвания, докато фонд, Национален иновационен фонд е свързан с приложните изследвания, като тук основната идея беше, че първоначално изследванията са базовите, след това, когато тръгне да се минава към практическа реализация на проектите, се финансират от Национален иновационен фонд и синхронизацията между двата фонда е много важна. Също нещо, което също много важно се коментираше, бе бюджетът за наука и иновации да бъде вързан с брутния вътрешен продукт. Дали ще бъде 0,5%, дали ще бъде 1%. Резонно ли е това предложение да се обвърже с БВП? Хубаво е, защото едно общество, една държава без наука, без познание няма как да върви напред. Основната цел и на този закон е повече млади хора да продължат да се занимават с наука, да останат в България и реално чрез тях на помощ науката да върви напред. Защото да, България има много чуждестранни фирми, но не малка част от тях са в сектора на услугите. Тук идеята е по-скоро да има наука и тук да се прави науката, а не да сме само в сектор на услугите. Доктор Николова, закъснял ли е този закон и очаквате ли да има големи промени на първо и на второ четене от сега обсъжданите варианти? Дали е закъснял е интересен въпрос. По принцип ние и двамата и по принцип в асоциацията се занимаваме с наука от много време. И едно от предизвикателствата, които срещаме безусловно е всъщност липсата на финансиране, защото наистина изглежда много интересно човек да пише различни статии, да участва в конференции, да прави проучвания, но в крайна сметка без финансиране тези всички проучвания не могат да видят такова голямо приложение. Дали очакваме големи промени? Предполагам, ще има промени, но всъщност върху закона се работи вече доста дълго време, повече от година, даже почти година и половина, така че силно се надяваме, че вече е придобил горе-долу вид, в който може да бъде прият. Един от важните и основни въпроси тук е дали ще успее този закон да изтече така нареченото изтичане на мозъци към чужбина. Това му е основната идея. Това му е основната идея, тъй като до момента фонд научни изследвания проектите бяха на едногодишна база, докато сега тук се търси устойчивост и финансовата рамка да бъде много годишна, т.е. да има първи, втори, трети етап в годините и по този начин да се работи не както казват експертите на парче. Така че вярваме, че този закон ще спомогне, още повече се предвижда развитие на научните изследвания и на местно, на регионално ниво, защото да, в големите градове, в университетските центрове, там се прави наука, има, но големите градове не е цяла България. И в този закон се предвижда местната власт да може да създаде среда и да насърчи развитието на научните изследвания по места. Каква е ролята на институциите именно в насърчаването? Ролята на институциите зависи за кои институции говорим. Аз мога да кажа нашата роля като асоциация, как ние виждаме, да бъдем едно свързъчно звено. Тоест да има различни бизнеси, които биха вложили в науката. Просто може би това, което ние сме установили в нашия път, е, че няма такава връзка. Тоест ние виждаме нашата роля да бъдем
като един, може би, проводник на контакти, да кажем, от бизнес звеното. Имаме тук младите учени, които... А защо се губи тази връзка? Прощавайте, че ви прекъсвам, но просто това е интересно. Защо бизнесът не може да достигне до учените? Не смятам, че има само един отговор на този въпрос. Колегата много правилно спомена, че тук не говорим дори само за София. В София, да кажем, може би малко повече имат контакт. Ние доста сме обикали като асоциация и с другите градове. И всъщност това, което виждаме, че има много талантливи млади хора, които искат да се занимават с наука, но някакси за тях никой не вижда, никой не чува, или може би дори и те нямат самочувствието. Или си казват, ами то кой ще вложи в мен? Да, институциите са също една трета страна, която трябва да се включи. И всъщност ние много вярваме, че сега с приемането на този закон именно това, да работим всички заедно в насърчаване на науката, което всъщност е и идеята на закона и наша кауза. Как може да стане най-добре тази свръзка между бизнеса и младите учени? Между бизнеса и младите учени, едното от звената това са университетите, но другото е и неправителствения сектор, който трябва да поеме своята роля. Мога да дам пример за нас, като Асоциация на младите учени, една от нашите основни цели е на първо време да свържим самите учени. Защото едно от основните предизвикателства е, че младите учени не се познават едни други. Да, в рамките на дадена институция или дори в даден град може да се познават, но млади учени с сходни интереси, с сходни научни направления, в които работят, не се познават. Тези, които са в София, да кажем, не се познават с тези от Варна, Бургас, Пловдив. И това е точно и нашата асоциация. Една платформа, където да можем да направим връзка между различните учени и да създадем една благоприятна среда, където те да общуват. А знаете, че вече при общуването раждат се идеи, раждат се проекти и се създават екипи. Чува ли се гласът на младите учени у нас? Силно се надявам да се чува все повече и повече. И всъщност, за да довърша мисълта на колегата, ние много вярваме и в едно взаимно вдъхновение, което се случва, когато всъщност тези млади учени, така наречени, се съберат от различни сфери. Също много е интересно да кажем, ние сме от различни сфери. Колегата е преподавател в Техническия университет, аз съм по-скоро към хуманитарните науки. А чисто така на теория в живота, ние къде бих могли да пресечем пътищата си? Ето, в Асоциация на младите учени. И всъщност, виждайки света на другите учени, какво те се интересуват и как, има и други хора като нас, реално става едно голямо вдъхновение, което вярваме, че все повече и повече, наистина като една снежна топка, ще успее да повлече след себе си и други хора, които искат да се занимават с наука. Успявате ли да привлечете към вашата асоциация все повече? Успяваме. Асоциацията създадохме по времето на пандемия 12 човека. В момента сме над 50 човека. Имахме няколко проекти. Единият от тях беше гласът на младите следователи, където, на който идеята бе да минем по страната, в 6 областни града, да представим платформата, да видим какви са и предизвикателствата по места от моите учени и главно да помислим за техните решения. Защото, да, ясни са в общи линии предизвикателствата, но е хубаво... Какви са те? Дайте пример. Предизвикателствата са, че нямат достатъчно информация за механизми за финансиране. Едно от предизвикателствата, както каза и доктор Николова, че нямат увереност за собствените си възможности, защото студенти, докторанти, асистенти, те си мислят, че, как да кажа, нещо много сложно е да се намери финансиране, много трудно е. И някак си тази преграда психологическа много пречи да развият техния талант. Какви са начините за финансиране, за финансово насърчаване именно на младите учени и на техните разработки? Младите учени, техните разработки, има различни програми, които Министерство на образованието предлага за докторанти, постдокторанти, млади учени. Тук в закона се предвижда за фонд на учени изследвания да могат да кандидатстват за фундаменталните науки и за приложните науки към Национален иновационен фонд. Ако ми позволите да добавя също, колегата го спомена преди малко, устойчивост. Това бих казала една от главните думи, което целим с този закон, защото в момента финансирането, което е било, то е може би по-скоро на парче, така да се изрази. Различни проекти, по които кандидатстват, да кажем, в който и проектът да бъде одобрен, да кажем, дадено научно изследване, то приключва след около година, година и половина. Какво правим след това? Нали, науката, не знам дали зрителите си дават сметка, това е нещо, което има нужда от доста време, за да се развие, да покълне, да даде своите резултати. И всъщност точно тази устойчивост ние търсим. Какво е място на Националния иновационен фонд за развитие на образование в България? Националния иновационен фонд... Тук малко по-далече ще тръгна. Хубаво е научните изследвания да бъдат приложно насочени. Тоест, даден учен
прави изследване, своя разработка, но ако тя остане само на хартия, а не отиде в практиката, няма приложение, малко се губи смисъла. И точно идеята на този иновационен фонд е научните разработки, които са направени, да могат да се организира трансфер на технологии, чрез който да се внедрят тези научни разработки във фирми. Тук е много важно да се каже, че липсва, това е едно от предизвикателствата също, което забелязахме, когато минахме по страната, предприемаческите познания при младите учени. Защото те имат хубави идеи, интересни идеи, но някак си не знаят как да ги реализират, как да намерят финансиране. И точно това ни е основната идея. Техните, да има връзката между младите учени и бизнеса, техните научни разработки да подпомагат бизнеса и практически да бъдат използвани от бизнеса. Вие сте се срещали с тези млади учени, казвате, по места. Да. Какви са техните нагласи? Искат ли да останат у нас или по-скоро биха потърсили възможности някъде в чужбина? Бих казала, че, за съжаление, поне за момента не е изцяло оптимистична картинката, което е разбираемо, точно защото няма и това устойчиво финансиране. Вярваме, че тази ситуация ще се промени. Искаме да се промени. Искаме и не само с помощта на закона да бъдат финансирани техните изследвания, и с помощта на бизнеса. Какви са техните нагласи? Смятам, че хората, които за момента живеят в България, те обичат България. Искат да се развиват в България. Просто наистина, за съжаление, вярвам, ще се съгласите, разликата между София и другите градове е голяма. Тоест, те или са принудени да дойдат в София, не всички, да кажем, искат, а и също това, което колегата каза, много е важно да се вижда приложение на този труд. Тоест, с много прости думи казвам, дали това ще остане написано на хартия, всички тези статии, разработки, или в крайна сметка нещо технологично ще се превърне в някакъв предмет, който ние може да докоснем, да видим и да бъде полезен на обществото. Това е по най-прост начин обяснение. Другото нещо, което забележихме, че немалка част от хората искат да останат по родните си места. Да. Там са техните приятели, техните родители, техния дом. И точно този закон с идеята да може да развие по места научните изследвания, би спомогнал те да останат в родните си места и по този начин не само да се спре изтичането извън България, а и изтичането на талантливи кадри в големите градове. Тъй като, да, то е хубаво, че има в големите градове талантливи кадри, но някак си се обезкървяват по-малките населени места и оттам се получава един забавен растеж. Да поговорим и за един друг момент, именно насърчаването на младите хора към науката. Правителството излезе с решение да стане безплатно както висшето образование, държавна поръчка, така и докторантурата. Според вас, каква е цената на безплатното висше образование? Интересен е този въпрос. Според мен е хубаво преди да се отговори категорично, да се така, първо дискусия в обществото да се проведе, а второ нещо да се направи един задълбочен анализ. Защото вчера в комисията по образование, да, коментирах се тази идея, но тук имаше много за тези и много против. Като, например, трябва да се помисли дали на всички студенти трябва да бъде таксата да бъде заплатена от държавата или да има под някаква друга форма, като, например, отличните студенти, само на тях, защото трябва да се покаже резултат. Или за някои от защитените специалности, където има малко кадри. Една от основните причини, което изтъкнаха вчера от Министерството на образованието, бе ниската мотивация на младите хора. Посочиха се, че неголяма част от тях записат висше образование и съответно завършват. Но тук въпросът е, че аз не зная дали голям процент от тези млади хора би им се покачила мотивацията, ако таксите отпаднат. Кога се изплаща инвестицията във висшето образование? Инвестицията, знаете, в образованието това е един много дълъг процес. Както беше поговорката, че ако се мисли за в бъдещето, трябва да се вложи в образованието. Надяваме се, че поне 5, 6, 10 години говорим за висшето образование. А и тук е моментът също да го кажем, че ако се премине към вариант да бъде заплатена, да бъде поета таксата на студентите, трябва да се помисли и това да бъде обвързано с хората, които са се възползвали, студентите, които са се възползвали в определен период от времето, след като са завършили, да бъдат в България и да работят тук. Смятате ли, че България би могла да стане дестинация за образование и все повече чуждестранни студенти да избират именно нашата страна да получат такова?
Аз лично със сигурност смятам. Всъщност моята работа е и доста обвързана с чужденци и аз виждам как реално има много чуждестранни студенти, които учат тук по различни причини. Имаме някои специалности, които са по-популярни от други, да кажем медицина по ред причини, но аз лично вярвам, че развивайки нашето висше образование, да, България може да стане една страна, където да идват чужденци не само от Европа, ами всъщност от цял свят. Много ви благодаря за този разговор. Доцента Иван Астанков, заместник-председател на Асоциацията на младите учени, и доктор Кристина Николова, експерт към Стратегическия съвет на Асоциацията на младите учени.